Здравейте на всички, които гледате това видео. И в този епизод... гладея. Енчантнах си нещата. Стъпи неща. В момента се чудите къде се намираме. В мястото, където ще направим новата ферма. Супер. Супер. Тук ще направим нашата фермичка. Но преди това ще ни трябва една кофа. Доста кофи, поне 4. Добре, за сега имаме само за 2. Окей. Ще трябва да се справим. Аз знам как ще го направим на 2. Thanks. Добре. Добре. Нека влезем в предполагаемата ферма. Това тук още не съм го разработил, няма да ви кажа какво е. Мисля, че ще е за по-напред, защото мисля, че няма да стане скоро. Първо да направим дупките, в където ще има вода. Фактически. Аз колко кофи съм взел? What? Next time. Аз имам 3 кофи, окей. Ще ми стигнат. Това тук. Гадни контролери. Тук ще направим същото. Така на места ще правим такива малки с вода местенца. Добре. Опа. Добре. Нека пак вземем тази вода. Ето тук. Според мен ще дадем доста добра ферма. В принцип би трябвало аз да направя по едно блокче, вместо да хъба чак толкова много. Но за мен няма проблем, тъй като имам 3 кои с Infinity Water. Ето и сега си имам безкрайна вода. Окей. О, не. Пак с ремонти, бе. Какви са гадните с... Това беше последното. Много ги гледам за това. Ще направим една мотика. Да мъквате. Да. Завърших къщата, освен това. Вие мисля, че не сте я виждали. Ето това тук е много готино, гледайте. Конче. Ма не какво да е конче, това е нещо брутално, в смисъл, не съм виждал подобно. Скача 3 блока и 2 блока фенс и е хипер бързо, мега добър кон. Просто не мисля, че скоро ще намеря някакъв по-добър за сега. Така. Нека се качи. Много добър кон. Ще му сложи армора. Жесток кон. Добре, хора. Време за мотиката. Тя вече много почва да ме дразни. Та имаме и материали. Мисля, че това не съм го заснимал. И аз набрах доста материали, за да не ви е скучно извън кадър, естествено, защото ще е много скучно. Ще се оплаквате накрая. Ще направим за сега колкото можем. Те, между другото, не знам дали изчекват ремонтьорите в момента отгоре. Не знам дали чекат точно в момента, когато говоря, за да го правя, за да шумят точно тогава. Но както и да е, хора. Ще направим така. Ще посея семената си. Не в такъв смисъл, да. Аз до сега съм имал мънички ферми, които не изискват чак толкова пространство. И после нямам достатъчно жито почти за нищо. Сега аз променям нещата.
Сега ще имаме жито за всичко. И семената пак няма ми стигната. Ужас. Когато правя такива неща, трябва редно да имам по-големи семена. Повече семена. Аз мога да отида до селото, обаче нещо се е бъгнало там, затова не искам. Ще си работя така. Като пораснеш пак ще яде семена, от тях ще взема, ще засада и на други места и така. Ще стане много красива тази ферма. Добре. Мухнаха, това е добре. Мисля само толкова. Добре. Това е в момента това, което може да си позволим. Толкова малко. Не, няма да е това. Просто ще се върна след малко. Трете. Продължаваме сега. Знаете ли какво се случи току-що? Няма повярвате. Това според мен ще ми стигне. Дойдоха хиляди чудовища, понеже го бях включил на хард. Те пак ще продължат, защото са нахални. Няма да псувам, но вие си знаете какво искам да кажа. Скоро аз мисля, че ще получа главобол. Така. И отивам си аз до мястото. Моквайте, бе! И отивам аз до място там, до селото. Тогава дойде една сбирщина от чудовища. Съжалявам за това, но аз станах на креатив, за да мога да ги отблъсна. Просто нямаше как. Прибрах се и заспах. Просто нямаше как. Бяха твърде прекалено много. Дори да имах най-добрия меч на света, нямаше да има. Съжалявам за хилядите вилиджери, които бяха избити. А сега зомбита. Колко трева избрулих и колко кости изгубих всъщност. Защото за да го направя това, мен ми трябваше много кости. Просто почти всичките, които имам. Сигурно са ми останали 5 или 4. А имах поне 4 стака. Просто нямам дума. Те много почва да ме дразнят отгоре. Съжалявам за това, хора. Правим фермичката и спираме епизода, защото и на вас сигурно ви е заболял тая глава. Ще ви кажа да махна после. Почет сериозно ме дразни. То ще много малко ще трябва да изтърпа. Добре, хора, надявам се и вие да изтърпите за това време. Бързо мукнаха. Да говорим нещо! Направо иде да ми убия. Не е окей. Окей, тишина. Тиката ми ще се изхъби. Ма си заслужава според мен. Хубава фермичка ще стане. Има толкова много надежди за тази ферма. Добре бе, ремонта им само бормашина ли е на тея, бе? Не можаха ли да правят нещо друго, бе?
То това направо ужасно. Виждам, че някои от семената вече порасват. Мисля, че е добре. Ако те не млъкнат горе, мисля, че няма да ми оставят друг избор, освен така да ги пребия. Не, да ги напсвам. Шегувам се, няма как съм. Те са... Сванахте. Скоро ще ми свършат семената, между другото. Затова ще свърша епизода след малко. Сега само да ми свършат семената. Добре, свършиха. Окей, надявам се видеото да ви е харесало. Те горе ще ги напсуваме. Да млъквате, бе! Гледайте ги как спират точно когато спирам да говоря, бе. Окей. Надявам се видеото да ви е харесало. Струшете subscribe бутона, ако искате да ги отида, да ги напсувам или нещо такова. И да не ги чувате повече. И чао, ще има още епизоди. И чао!